И здравейте, уважаеми зрители. И аз май като Зинга почнах да отварям ясно нещата с и така, и здравейте, и с и. Но това е просто защото нашето предаване продължава. И така, днес сме в тех сегмента на Gplay TV. Добре дошли. Аз съм тук с No Thanks. Другият супер гик и човек, който знае за технологиите, както и аз мисля, че аз знам някои други неща. Преди да започна. Искам да поздравя всички зрители в чата, защото О, да. Аз от началото на стрима си седа и гледам чата, не съм писал нищо там, обаче ви следа и ми е изключително приятно, защото виждам, че вие се забавлявате, когато вие се забавлявате, тогава и ние се забавляваме, да. Така че огромни благодарности, че сте част от нашето предаване. Еп, абсолютно, да, наистина. Мисъл и супер много събове, нали? Това не е задължително по принцип, да, но принцип, идеята ми е, че хората много се забавляват. Да, точно това си говорихме, че днеска съм се смял супер много, рекордно много за последните месеци. Да. Но както и да е, тех сегмента на Gplay TV. Тех сегмент. Първо ще си говорим за AMD. AMD, както знаеш, не са чак толкова силни в сравнение с Intel, изостават в последно време, нали? Така. Процесорите им и така нататък. И затова се насочват към Zen архитектурата си. Нали? Това е новото нещо, което ще изкарват. Особено при положение, че не са изкарвали нов процесор или нова технология като цяло от години вече. Нямат нещо ново, което могат да покажат на пазара. А това кога ще се появи, между другото? Zen, надяват се някакви инженерни бройки да се появят края на тази година. И вече масово да се продуцира за следващата. Но първото нещо, което AMD са направили, е да хванат... Ето тук всъщност сме за Zen. Това е точно, че предното е било екскаватор, старото им име за архитектура едва ли не, и Zen, новото, което ще бъде с 40% по-добро. Демек, те ще се опитват да настигнат Intel i7-ките с този процесор, като този ще бъде, нали, пак с много ядра. Те AMD бяха първите, които вкарваха много ядра. Много ядра. И така, но да, тук за едно ядро. За едно ядро ще имат повече производителност. Защото, нали, това е якото. Един вид, това е якото на Intel, да. Да, реално, това е якото на Intel, че за едно ядро имат огромна производителност. Но с този процесор, между другото, аз имам добри надежди за AMD, защото с излизането на DirectX 12, така. DirectX 12 може да използва всички ядра на процесора, за да покаже изображението. Демек, ако до сега игрите са били ограничени за едно или две, или примерно за четири ядра... Значи огромна разлика. Примерно аз съм пробвал две игри до сега. Mm-hmm. Има огромна разлика, уважаеми зрители. С DirectX 12? Да. Примерно Rise of the Tomb Raider на Max ми вървеше между 60 и 90 FPS. С DirectX 12 те го пуснаха примерно няколко месеца след като пуснаха играта. Апдейт се появи, който един вид enable-ва DirectX 12 от 75 до 110. Wow. Много голямо. Аз направя не... Към 40 FPS. В смисъл много голяма разлика. Да. Много голяма разлика. Да, това е нещо, което AMD ще се опитват да маркетират, което защото е много, те са много силни при видеокартите. В смисъл, видеокартите им абсолютно се конкурират с най-високите на Intel, освен с двете най-високи на Intel. Nvidia, да, глупости говоря. Да. Така че те знаят как да правят видеокарти, демек знаят как да правят чипсети. Просто им трябваше някакси ключа да направят и процесор. Много е хубаво. Може би това ще бъде. Да, към края на годината, началото на следващата. Надявам се, че ще може да го видим. Защото, уважаеми зрители, нали сте наясно, че когато една конкуренция стане по-силна, тогава почва да падат цените, почва да се... В смисъл, винаги когато има конкуренция е много по-добре. Последните години почти не наблюдаваме конкуренция между Intel и AMD. В смисъл, Intel изпреварва технологията много пъти напред. Така че това нещо, което ви информира Stack и мен, може да е една стъпка първо към намаляване на цените, примерно на процесорите на Intel. Абсолютно, да, защото конкуренцията е много добра. Да, защото те... Да. В смисъл, конкуренцията е много важно нещо. Много важно нещо, така че стискаме палци на AMD да свършат работата както трябва и да станат конкурентно способни на хай-енд процесорите на Intel и да видим развитие в цялото абсолютно, това нещо. Абсолютно, да. И 8-ядърният модел ще работи на 3 GHz. Това е, което знаем със сигурност, нали, AMD са го потвърдили. Така. А ще има и 16-ядрен и 32-ядрен, но те ще бъдат вече сървърни. И като заговорихме за сървърни, AMD са сключили някаква сделка с правителството на Китай на стоеност 285 милиона долара. Малка така сумачка. Трябва сума. Да, не, все пак не са милиарди, да, но милиони пак е добре доста, за да им направят техни архитектури, защото правителството на Китай
се опитват да си направят собствени си чипсети, едва ли не, за да могат да се крият от американците и от другите, нали, за да си имат собствена вътрешна мрежа, така, да. За да може данните им... Те са им... много специфични китайци. Да, много, много. За да може данните им да не изтичат на другаде и дори да изтекат, никой не може да ги използва. Intel са ги отрязали, защото китайците искат да имат достъп и опция да си програмират на най-ниско ниво. Нали. Не мога да ви го обясня, но low level го наричат. Така. Intel не са им дали тази възможност. Intel са им казали, може да ви дадем процесори. Само вече готови, може да си ги ползвате. Да, и така нататък. Да. И затова те се обърнали към AMD. И AMD, те в сървърния пазар съвсем са изостанали. Значи на тях силни им бяха едно време Opera Tron, примерно. И някакви честно такива... да ти кажа... Ама не си ги чувал наскоро, нали? Се замислих, че наистина никакви сървърни процесори, никакви сървърни на процесори няма на AMD. Да, точно така. Да, абсолютно. Zen, между другото, също ще бъде сървърен. Нали? 16 и 32 ядрените варианти ще бъдат и сървърни, което е пак много добра стъпка напред за тях. И това, че са подписали договор с китайското правителство, за да им направят техни си уникални чипсети, които между другото ще бъдат на X86 инструкции. Вместо да са 64 битови, те най-вероятно ще бъдат 32 битови. Да, но това явно не им пречи на китайците там да си направят работата, сключили с делката и да. Това е нещо интересно, което смятах, че ще ви бъде интересно и на вас, зрителите, че AMD се засилват доста. Това е много интересно. И в близката година няма да се очуда да има някакво засилване в тази компания и така нататък повече. Защото сега са на минус, няма какво да се лъжим на минус. Те в интерес наистина са много голяма корпорация. В смисъл, аз имах среща бяхме с Мит и с Зинк, имахме среща с Nvidia и човек, който имаше среща с нас, каза, че е работил преди това в AMD и то много дълги години. И каза, че нещо от порядъка на 15 000 човека работят за AMD в целия свят, докато примерно на Nvidia с много по-малко. Вярно, че нали, AMD вече правят и процесори, видеокарти, не само видеокарти, както при Nvidia, но реално спрямо размери, реално са доста голяма компания. Така че ако се интегрират нови неща, ако се възобновят тяхното производство на тия работи, те имат ресурса да го покрият, да го изпълнят, дано се случи както трябва. Дано. Точно както каза, заради конкуренцията да паднат цените на всичко. Много е важно конкуренцията, уважаеми зрители, всяко едно отношение. Аз поне съм икономист по образование. Има ли конкуренция, нещата се случват по-добре за потребителите? В смисъл аз, вие, ние, всички печелиме от това да има конкуренция. Ако се появи, трети производител стане още по-добре. Още по-добре, да. И леко off topic, то и затова Android телефоните са толкова ефтини, защото има толкова много телефони с Android, които работят на един и същите чипове, които са ARM чиповете. И така, но това са, и там, понеже конкуренцията е много висока, и цените парат, има някакви телефони за по $5, примерно. Да. Сетих се и аз за нещо off topic, защото каза, че Intel са отказали на китайците. Поръчката. Знаеш ли, че създателите на Android са отишли при Samsung първо? И са казали, искаме 50 милиона, за да ни субсидирате проекта, и Samsung са казали, bitch please, ти уйди. И те са отишли при Google. И няма грижа. И сега виждате какво става с Android. Да. Смисъл? Е, нищо. Смисъл, Samsung са само 25% от целия брутен външен продукт на Южна Корея. Само 25% от всичко. Това е само Samsung. Скромни. Южна Корея. Но скромни. Както и да е. Втората новинка е, че има някакви билборди в Бразилия. Да, това много ме заинтригува. Да, билборди в Бразилия, които убиват комари. Значи, може би сте чули, подочули от някъде нареченият Зика вирус. Зика, който вирус се пренася главно чрез комари. И в Бразилия, и в Африка има страшно много комари. И те носят супер много болести, нали? Както и малария и така нататък. Като отивате в тия държави, е задължително да си направите някаква напръскване и така нататък, или пък някаква инжекция. Направо инжекции, да. Направо инжекции. И даже не са никак ефтини, защото наистина комарите носят. Да, комарите са супер проблем, голяма напъст. Комарите с нас, со билборд в нас. Слой си билборд такова и спиш с No Thanks TV. Е, това е. Е, майко. Така. И сложи някакъв билборд, който имитира човешка пот. Аха, той има там вътре някаква система, да, която пуска човешка пот и ги привлича. И той ги привлича от километри разстояние. И това е нещо, нали? Те хем могат да го използват за реклама, да го продадат. Хем и, нали, да мека е рентабилно, сравнително. Хем и, да, като го поставят в центъра на някой голям град, го чистят. И то доста. И този Зика вирус, нали, специално е произведен за да чисти това, защото той е вирус, главно афектира бременни жени. И когато детенцето им се роди най-накрая, им приключи бременността и детенцето се ражда с малка глава. Това е този вирус.
И да, и което е супер, супер проблем, нали, въобще за цялата популация. Да свършат работа тия билборди. Да, интересно, някакъв билборд и между другото им... Корзунка, потни билбордове. Потни. Но да, има едно клипче, което сега може би ще пуснем, за да видите какво прави всъщност този билборд. Точно. Дай да го видим. Introducing the Mosquito Killer Billboard. A billboard powered with a technology that attracts and kills the Aedes aegypti mosquito. This is how it works. A device that sprays in the air a lactic acid solution mixed with CO2, reproducing human odor, sweat, and breath. The combination of these two substances attracts mosquitoes from a distance of up to 2.5 kilometers. Fluorescent lights increase this attraction, making it easier for the insect to approach the trap. Това направо е супер смъртоносно за комарите. Да, аз ако бях комар, бих се притеснил. Уважаеми зрители. 2,5 км смисъл. Излетял. Да, доста. Това е доста голям радиус има. Да, смисъл то за един средно голям град или Славаме, е супер файн. Не, де факто в София славаме 5 билборда и сме джиджи. Няма грижа, няма повече комари. Бац. Не, аз знаеш какво, предлагам да сложим един в Младост, така в центъра. Задължително, бац, ако може някъде по-близко до моя блок. Че има много проблеми, аз не мога да връх това. А, да, а по-интересното, че при мен няма проблеми, но както и да е. Не знам. Нещо има. Но да, комарите са огромна напаст. Те са по-голяма напаст дори от хората. Уж там по някакви статистики и така нататък, където дори не ги знам, но обясняват, че комарите са супер ненужни. Значи няма нито едно позитивно нещо от това да, на земята да има комари. А ти не знаеш, че... Всяко едно друго животно допринася по един или друг начин. А комарите нищо не правят. Амит вика, ако няма комари, няма да има Джурасик парк. Е, не знам, споко. Мисъл. Добре. Да не спадаме в комари дискусии. Да, следващата новина е, че Microsoft спират производството на Xbox 360. Да, това... Не са тая легендарна конзола. Всеки е чувал за нея. Почти всеки сигурно е имал, поне на мен беше много интересно за малкото време, като имах, но при приятели, когато сме се събирали и ваняме джойстиците, е било интересно готино. Аз пък много пъти съм цъкал на джойстика, на това, но никога не съм играл на конзола. What? Да, съвсем сериозно, Xbox 360 Never. Но да, супер легендарна конзола и много хора я хакваха, чипове слагаха, педи какво си и така нататък. И да, след 10 години производство и поддръжка от Microsoft вече няма. GG официално. 10 години са доста време за модерния свят, в който живеем. Да, и имаш преди, че всяка година излизат различни технологии, 10 години са доста време даже. Доста бих казал, че смятам, че следващия такъв тираж от на години ще е на 5 години, примерно. Може би Xbox One, да. Еми да, защото след това ще излезе следващия и много бързо се развиват технологиите. Но да, това е, но има купища милиони фенове на Xbox. Да. По света. Така че ай по-интересното е, че не се знае дали цените на тези конзоли вече в eBay, нали, в някакви такива сайтове да за втора употреба, дали няма да се дигнат. Защото вече това го няма, нали, не можеш да си го купиш ново. Ще един интересен е ценно факт, вече. Страничен. Разбираш ли? Една игра имаше, която беше демото на Silent Hills. Една игра, която така и не излезна реално. Спряха целият проект. И, и те махнаха от PlayStation Store, самото демо беше безплатно. Можеш да свали от там безплатно. Да. И го махнаха с кенселването на играта. Да. И седмици след това се появиха конзоли по 500, 1000 паунда, 2000 паунда, които имат свалено дело, защото реално от никъде друга не мога да вземете. Ими да. А знаете ли, че и ние имаме такава конзола с такова дело. Така ли? И обмислиме да пуснем в eBay. Ими ай, аз викам поне 2 милиона. Не, примерно. 1000 паунда. В смисъл, това е нормалната цена. Има няколко такива, които седат по толкова, което е скандално. Holy shit. Как ти иде? Да, смисъл. Anyway, да. Така, но че, било е прекалено скъпо за Microsoft, нали, те поне така казва, било е прекалено скъпо и нерентабилно да произвеждат повече Xbox 360 и няма смисъл, нали, вече имат си друга флагшип конзола, Xbox. Та така, да, RIP, Xbox, no more. Следващото нещо, за което ще си поговорим, е нещо, което тебе много ще те грабне. Слушам. Нарича се... Волокоптер WC-200 ват. С това ли ще идвам до вас? Е, с това. Виж, двама души. Даже смисъл... Не, аз с това ще ходя до магазина. Разбираш? Волокоптер. Да. Е, това що ме за двама. Аз в тия новини преди, които коментирах, там беше за един сам. Беше за един и беше с автопилот на всичкото отгоре, нали? До 100 кг поддържаш. Това колко издържа, знаеш? О, не знам, ще ти издържа. Щом са двама, трябва поне 200. Да, и аз така си мисля някакво такова.
И... Зависи кои два, а може и да е един, който се бъде за двама. Като мен е 200. Да, файн. Но да, това е първият нали, модел, който е сертифициран от Германия и нали, от германското и американското правителство. Е минало някакви тестове и така нататък, вече за да може да лети и за да може да се продава и да се произвежда и така нататък. В смисъл не да е някаква семпъл бройка. Нали, да, така, да, да. Ами, масово ами, вече за масово производство. Да. Да, като цената му ще бъде само скромните 340 000 долара щатски. Мисъл, спомбо. Да, грижа. Ще поръчаме 2-3 начина. Няма ще си купя едно за кучето. А за копката? Да, няма проблем. Такия трябва. Не. Мисъл, нямам куче, ще си купя едно за заека. Не, бе, добре, или ще си купиш куче и си купиш едно за заека и едно за кучето да си правят състезания. Е, много ясно, да. Е, така... Представиш състезания с това? Да. Гледал ли си, че има турнири с да, дрон? Да, гледах, смисъл... гледах турнири с дрон, аз си бях черно даже в станица с някакви клипче. И това ще се появи, и това ще се появи. Това ще се появи с някакви такива огромни. Състезания с... Но да, и знаеш кое е по-интересното? Волкоптер. Че това е изцяло електрическо. Mm-hmm. Значи няма никакви двигатели вътре, няма които, бензинов, да, и така които нататък, да горят бензов, някакви вредни да. Неща, ами изцяло на ток и се зарежда там някакви часове. Не пак знам. Сигурно е много тега филма с часовете. Ами сигурно е тега филма, обаче може да лети при пълен заряд около 20-30 минути, зависи колко го натоварваш. Да, не е много и изцяло цялата му долна част е една батерия голяма и има 18 перки. Които са много тихички. Значи, насякъде, където казват в интернет, че почти не се чува. Mm-hmm. Защото работят на ниски обороти, но са много. Но са много перки. Да, и не го чуваш, не е някакво шумно. Те, виж, че хората се движат като... Мисля, няма някаква врата около тях. Mm-hmm. И така, максималната му скорост, която ще развива е 100 км в час. Супер добро е. Което е уау. За сега тест официален... Тоест мога да минеш 20-30 км с него, реално. Да, за 20-30 минути и толкова. Уау, колко лесно се смята. Това в интерес на истината беше същия заряд и на това, което показвах аз. Ага. Което... Те реално... Но това си го пилотираш вече, нали? Да, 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 това беше да, mm-hmm. с автопилот. Сори. Още, да, че има супер много системи, ако фелне, нали, ако някоя перка да, фелне, другите компенсират, почват да работят по-бързо и така нататък. Нали, пак баланса се запазва и нали, за да можеш да кацнеш. А пък примерно, ако нещо се случи, загубите управление или така нататък, пак няма никакви проблеми с тази система и точно това е готиното, че са го изтествали точно и ще работи. Що ме минало през там американското предоставство и това нататък, 100% това сейфтито му е на много високо ниво. Да, да, да. Защото да. Такива неща могат много лесно да ви застрашат живота. Абсолютно, определено да. Не е целта. Определено не. Да, той има някакви рейтинги и за да, коли това са много, и, за така нататък, много които са много трудни дори за постигане за коли, а пък камо за някакъв... То това си е като хеликоптер, като вертолет. Като да, да, да. Абсолютно. На... Така, да, да, това е нещо готино. И както казваш, очаквам скоро вече да има клипчета с някакви състезания с такива. Ще е скандално, човече. Да, да, казва се Volocopter VC200, нали, за тези от вас, които не чуха, не разбраха и така нататък. Та да, хеликоптерчето, което не гори вредни емисии и значи, трябва... струва 340 000 долара. Трябва някой да измисли нещо с тия батерии и ще си стреляме в космос с технологии. Да, да. Значи, ако защото... си измисли нещо, което батерията да е много малка, да дава супер много ток и супер много време, да. Тиваме в небето. Още една новина, която не бях вкарал, е, че са изкарали някакви нови батерии. В смисъл, не си ги изкарали, открили са нов тип батерия, която е със същата мощност като текущите, но може да се речарджва, демек да се изтощава и да се зарежда много пъти. Uh-huh. Мисъл, под много пъти, разбирате, в милионите пъти. Така. Защото сегашните батерии са примерно няколко хиляди цикъла, точно така. Това е думата, която ми обягваше. А пък тези новите, които са ги открили, и то съвсем без дискът са ги открили. Нещо друго са правили и те са видели, че хъм, и са ги тествали някакви примерно стотици хиляди и ста. Та батерия не мърда, която са... Да, която си я направили, така че това може да е и другото бъдеще. Да, мисъл, ако не ги направят по-мощни, поне ще ги направят да живеят повече тези батерии, да. Което пак е, нали, kind of. Но момента да. С батериите това е най-големия проблем. Много сме назад, уважаеми зрители, с технологията с батериите. Да. Ако батериите ни се буснат, ще се изстреля цялата технология много напред. Mm-hmm, да, точно именно. Това е филма. Но да, следващото нещо е, че Nvidia имат нов, мисъл, стария чипсет. Той не е стар, ами новия чипсет, който изкараха на име P100, така. Е супер мощен, нали знаеш, новите GeForce-ки и така нататък и новият Titan ще бъде с този чипсет и те са някакви с около 30% или повече там по-висока
производителност от миналите видеокарти. Това е много скандал. Нали така, да, което е супер готино. Всеки път Nvidia го правят това и аз не мога да повярвам как го да, правят. Да, как го правят и така нататък. Всеки път изкарват супер сцепени видеокарти, уважаеми зрители, и след това изкарват следващи и казват, това е 30% още по-бързо. Да. И на всичкото отгоре е примерно по-малко ток харчи. Да. И ти си окей. Okay. И това се случва години наред вече. Аз ставам свидетел на серии подред. Ще когато излез на седмата серия беше така, спрямо шестата и петата, деветата серия, да, като излезна беше така. Точно. Са очакваме новата, не знам. Да, да. И водата са много. С това нещо, значи на същата пресконференция, на която показаха този чипсет, нали, да, и казаха за новите GeForce и новия Titan, споменах и още нещо, за което ние не говорихме, просто нямахме времето, че ще правят нов мозък едва ли не, който е от много такива чипове, работещи заедно. Сега ще ви кажа точната бройка. Да, стане някакъв изкуствен интелект да ни избие всички като жаби. Той, това е един от проблемите, но да, чакай са. А да, 8 такива чипа, работещи заедно, паралелно, вързани в една кутия, която е сървърна кутия. В смисъл, тя се маунтва в такова сървърно помещение. Да. Рак маунтът. Точно така, едно ракче. И това ще бъде пълно с 7 терабайта SSD-та вътре и така нататък, което е с някаква огромна мощност. Значи това е 250 пъти по-бързо от почти всеки един друг рак маунтед, който може да, нали, рак маунт, който може да вкараш. Да, който, да, да, защото сега има такива сървърни, които сигурно и ти си виждал снимки, където са с супер много GeForce видеокарти вътре. Те са вкарали пълно стотици видеокарти такива. И едно е такова ракче, ще бъде с мощността на един шкаф, така кажем. Скандално е, разбираш? Скандално. За супер шкаф много. И говорим, уважаеми, за тези нещо, което е голямо колкото да мен е. Да, смисъл, да, много скандално. И вътре скандал, има примерно 24 компютъра. И това ще бъде мощно колкото толкова. А това ще едно е такова ракче. Да. И така, и с това нещо се ще правят някакви ботове. В смисъл, ботове като, нали, наскоро нашима имаше един Twitter бот, който за по-малко 24 часа го обърнаха на нази. Тада, и както и новия Caption бот на Microsoft, който се опитва да направят, където ти му аплодваш картинка и той ти изкарва какво може би мисли, че вижда вътре. Някакви такива системи им това трябва ме много супер голяма мощност и то тя се изкарва от видеокарти, защото видеокартите те са dedicated, значи те правят едно конкретно нещо, докато процесора прави много неща. Да, процесора трябва да е подготвен за супер много неща, да може да ги направи то бързо, докато видеокартата прави примерно значително по-малка бройка от неща, инструкции се наричат, и ги прави с такава скорост. Да, има по-голяма изчислителна мощ в конкретно мощ, точно така. Да, заради това, че прави, че има по-малко задачи. Аз много се притеснявам. Не знам ти какво си мислиш. Аз много се притеснявам, че в момент ще се появи някакъв изкуствен интелект, който ще ни избие всички. Имаше. Защото ние не сме му нужни за нищо. Имаше сега в миналите месеци или може би миналата година още, не съм сигурен. Отворено писмо до много големи компании, значи не знам до кого наистина е отвореното писмо, но като цяло до света едва ли така. Не, което беше подписано от 100 много мъдри души, значи подписано е от... Що аз дори не съм чувал. Веднага се срещам първо за Илон Мъск, за Стивън Хокинг и така нататък. Значи да, много известни учени и така нататък, да, и известни личности, които много се притесняват от... и Бил Гейтс доста се притесняват от изкуствения интелект, че човек, трябва да се намали скоростта, с която да, се развиват тези неща. Много е скандал, ще се случи нещо опасно. Жестоко. Да, ще се случи нещо опасно. Нали, както е за добро, както е за добро, изведнъж да поправим. И така, нали, това е едно от нещата, но Nvidia са изкарали най-мощното Лумец нещо за сега за изчисляване на подобни неща. Нали? Мега респект, okay, всяка година го правят. Да. Просто нямам думи за тия и машини. И още едно нещо, последното, което ще ви разкажа, което се случи по-интересно през месец април, е, че SpaceX успяха успешно да приземят първата част от ракетата си върху едва ли най-малка лодчица. То не е лодчица, не знам как да го наречем, а върху едно малко като лодка, такова плаващо, така, барче на английски, ако се сещаш как да, на български. Да, нали? Някакво... Ето виждате го на снимката. Върху е това нещо са приземили първата част от ракетата си. Това е ракета, която е в космоса и после тази първа част се връща на Земята, отново си пуска двигателя, за да може да си намали скоростта, да, допълнително, да не се удари и да се приземи. Да, имаше, ако не се лъжа, още 5 опита или 6 върху такава платформичка да се приземи тази ракета,
които бяха неуспешни. Защото... Това също ли нещо беше, което го гледаш в Полша, примерно? Да, бе, човек, значи ние сме в Полша и аз знам, че има излитване на ракета с експериментално приземяване. Те си тестват там технологията. Да, да. И аз съм такъв, излезъл съм навънка нещо да пия биричка. Не, напротив, аз ще ви разкажа историята, уважаеми. Значи ние си в нашата стая вечер, вече сме се върнали от ИЕМ и от всичко. Отворили сме си по една бутилка нещо, така вода. И водичка. Както си говорим и си пиваме вода, и в един момент стаки, той еди колко часа те изстрелват ракетата, такъв стан и тръгва, отива в неговата стая. Викам, гледам ракетата е супер важна. Тука? Но знам, че стаки е много зарибен за някакви такива неща. Да, по космоса и по някакви ракети съм съпен зарибен. И веднага го усетих, но, че става нещо. Но да, и сега през това месец успяха да го направят. Значи супер. Тая първа част на ракетата, това е най-скъпото нещо. Горивото, което се изразходва за да излети една ракета е mm-hmm. струва пълно около 25 000-30 000 долара. Mm-hmm. Което е малко в сравнение с цената на самата ракета, която е от типа на 400 милиона и нагоре. Mm-hmm. 400 милиона долара е супер много. И то за една ракета, която се изстрелва пълно през месец и половина, изстрелват ракети, даже ги лайстримам в интернет и така нататък, което е супер готино, нали, както разбрахме. Стаки гледа, да, и сега успяха за първи път да го гледна това нещо, което самата тази първа част на ракета струва 300 милиона. И те, точно това, което се приземило вече, се надяват да го изстрелят в близкия месец. Мисля, в близкия месец вече са готови. Имаше пресконференция след това и казаха, да, ние сме уверени, че можем. Аз не знам дали това е PR, но. Да, ако успея да го използват наново е уау, толкова готино. Да, улица. So, това нещо, ако стане реалност, цената за да може да излетим в космоса ще падне до така степен, че ще можем да направим много по-големи неща от международната станция. Да. Аз това между другото тръгна да ти го кажам, защото ти примерно сега се интересуваш. Това си имаше някакъв период, примерно порядъка на 2003-2004 mm-hmm. година, когато ми беше интересно някакъв имаше такива. Сувалки много май. Да, и тогава, знаеш колко струваш примерно да си изстрелян от такова? Беше нещо от порядъка на милиард и половина. Да. 2 милиарда. Милиарди, да. Доста. Което... Е, в смисъл, то е ясно, че за тия неща строят изключително много корпорации, спонсори, да. И така нататък. Но щом сега виждам, че тия неща струват нещо порядъка на 3 пъти или 4 пъти по-малко. Да. Значи нещата върват да ги намалят, в правилната посока. И се опитват да ги намалят още повече. Да, ами защото едно време не са били двигателите, не са били на течен кислород. Сега са на течен кислород, който е сравнително ефтин за добиване, за производство и цената му е ниска. Да, значи може би ние преди, не, ама... горивото също е било супер скъпо, да. Също и с двигателите, които са били много по-мощни, много по-големи. Ти знаеш, че всъщност в момента не може да отидем до Луната, дори да искаме. Мисъл, не може да отиде човек до Луната, защото няма достатъчно мощна ракета, в която да работи все още. И да, в смисъл, те са ги спрели от работа тези ракети. Имаше една много популярна. Тя най-силната беше Сатурн 5. Не знам дали беше руска или американска, но това беше най-мощното. И това нещо, за да излети, беше пълно някакви от порядъка на 2 милиарда и половина, 3 милиарда. Да, смисъл, беше бяха супер мощни двигатели, за да може да набере достатъчно висока скорост спрямо гравитацията на Земята и да закара човек до Луната. Защото човека, това си още 100 кг отгоре. Всеки един килограм там е супер много. Да, има голямо значение. Да. И иначе ние може би не стати, но да сме живи и здрави децата ни или техните деца, мои до Марс. Мои да летат насам, там за някакви достъпни. И като заговорихме за Марс, също SpaceX, друго нещо, което иска да направят, значи успяха да приземят тази ракета. Друго нещо, което иска да направят и което разработват след това, което виждате, е една капсула, наречена Dragon. Защото на ракетата, самата ракета, тя в нея има главно гориво и две или три фази с двигатели. Докато малката капсулка горе, тя носи пилно някой сателит, или пък хора, или пък някакви провизии към космическата станция. Supply. Мисля, да, саплая е горе в това нещо. И то също трябва да бъде много секюрно, то до сега не е имало мощни двигатели. Двигателите им по принцип са били някакви такива малки въздушни, колкото не мога да си настройва на къде да лети, защото вече има достатъчна скорост от предните двигатели. Да, от предната част. А това нещо, което те са направили, може да се приземява, може и да се изстрелва. Демек, ако това нещо лендне на Луната, нали, се приземи на Луната, може да излети от нея. Без никакъв проблем и да се върне на Земята и да донесе някакви неща, гащи, дори без хора да има вътре. Да. Гащи от Луната. Гащи от Луната. Няма грижи. Или пък това нещо, което искат сега да направят и са сключили договор с НАСА. SpaceX са сключили договора с НАСА. Любов за чат. Сърца за чата. Аз не го читам, май трябва. Не, няма да тавам, защото ще се разконцентрира. Ево чата. No thanks, Army.
Но това нещо, което искат да направят е да приземят тази малка дронка така на Марс и се сключи договор с НАСА, за да го направят това нещо вече и да се случи. Сега не се знае, не се говори за години, но понеже това има възможността да се приземи някъде и да безопасно, слетисне, да вземе нещо, пък примерно дори да закара хора потенциално и да се върне на Земята и то с много малко, с много малко пари като, mm-hmm. като бюджет. Защото преди, значи аз не знам, но да вземеш нещо от Марс, не мога да се представя какво е. Мисля, да го върнеш на Земята, не мога да си представя какво би изисквало. Смисъл скандално е, направо не знам. И така нататък, да. И тези неща се развиват супер бързо. И така нататък, да. Мисъл, и да, това беше едно от другите неща, с които иска да ви запознае. Така нататък. Малко да се образовате. Да, има много интересни тек сегмента, за да видим нещо интересно, нещо, което може би не знаете. Би ви било интересно, не знаете, че съществува и така нататък. Добре. Време за рафъл, между другото, да. Не знам дали си спамели рафъл в чата. Има. Има ли? Има. Пишат разни хора рафъл, бота приема, така че би трябвало всичко да е наред. Бота приема. Така ли? Добре. Ами сега само остава да изкомуникираме. Значи, понеже виждам хора в чата питат за какво е тоя рафъл. Тук имаме две тениски на G-Play. Трябва да фолнете канала, също така да не забравяйте. Днес, уважаеми зрители, ни е 30-ти епизод, имаме юбилей, аз тази година стана 30 години, днес ни е 30-ти епизод. Така се случват нещата, така че да, записвайте се, две тениски ще дойдат при двама от вас. И така, да. За да споделите G-Play любовта. Мезила Зорката не е доволен, вика пак ли? Рафъл. Мезила Зор всеки път пуска сълза, когато стават. Когато става рафъл. Чатове, спам. Но да, още малко ще го оставим, но да, надявам се, че ви било интересно. Ако гледате после в YouTube, напишете коментар, че за какво още искате да видите, или пък напишете и в чата. След като напишете рафъл, оу, шит, Мифи тегли първата тениска. Я да видим. С главни букви пише тегля първата, внимавайте. Внимавайте. И стикате вика, давай. Не се издържа. Главни букви. Кой ще е победителя? О, Нико FG, той е съп между другото. О, ева, GG. Оборудвахме го, Нико баце, са тая ли да му дадем или та? Еми не знам, ще се свържим с него, за да го питаме какъв размер иска и да не му радем този размер съответно, нали. Ако иска 6, даваме Нико баце, благодарности за сапорта, ако не се лъжи, той е съп и на моя канал, така че ева машинка. Найс, ева много. Честита тениска. Да, а за тези от вас, които не спечелят потенциално тениска, да знаете, че от сайта gplay.bg, да, от онлайн магазина, можете да си купите, просто трябва в търсачката да напишете Gplay и Gplay TV. В търсачката в сайта gplay.bg пишете Gplay, тук стана много Gplay Inception. И намирате Gplay Inception тениска. Яко. И после трябва да си купите Gplay тениска, може да използвате Мифи тегли второто. Кодове СТ към СТКМН, No Thanks, Zinc, Meat Rocks. Всякакви кодове. Всякакви кодове, да. Zinc God. Meat BB. Няма проблем. Всякакви таки. Всякакви кодове. Добре, какво става сега? Остана. О, Данаил Георгиев, 123. Честито. Честито Данаил Георгиев, 123. И на Ников G. Евала, още една тениска, да, ще се свържам с вас. Следете си съобщенията в Twitch, моля ви се. За лятото ще имате тениски. Да, следете си съобщенията в Twitch, за да може да се свържам с вас и да и вие да се свържете с нас, защото понякога се случват такива неща, че някой спечели, пък после не се чуваме с него много време. Не мога да се свържем. И така, да, следете си какво става в Twitch. И между другото, Мезила Зор питаше дали съм чувал за Kerbal Space Program, естествено. Даже ако бях подкарал на Linux, защото на Linux е по-оптимизирано, ако имаш повече рами, става още по-свинско. Но не съм се заигравал много, защото там има супер нова играчка. И така нататък. Нямам толкова много свободно време. Цялото отива в Diablo 2. Ха-ха. Но да, това беше тек сегмента. Благодарим ви, че гледахте. Надявам се, че ви е било интересно. И да. То всъщност това е всичко за днес. Ми това е всичко за днес, но се чува дали да пуснем автор мувито и после да закрием с нещо скандално или пък не. Не знам. По-скоро не. По-скоро не. Добре. Автор мувито е достатъчно скандално. Да, и не забравяйте също така новото ни събитие в Anime SBG 25 и 26 юни, ако не се лъжа. Така е, да. Точно така. Където ще правим супер много яки неща, ще има турнир по League of Legends, ще има изненада по CS, ще има и други неща, ще има Hearthstone, конзолни игри,
и така нататък. Много готино ще бъде. Елате да се забавляваме, както се забавлявахме на Let's Play Spring, Winter и така нататък, на всички готини места и неща. Мерси, че гледахте предаването, да, надяваме се, че ви е било интересно. Огромни благодарности. Днеска беше, да, днеска беше супер яко. Много съм се смял и с чата, и с всички. Беше супер яко. Благодарим на всеки един от вас, yes, който реши да сподели своята сряда вечер. Остава само още един почивен ден, а т.е. работен ден, и се почват празници отново. Три дни, да, където, почивка, айляче. Също, да, ти стримваш много в последно време. Аз не знам дали ще стримам скоро. Може и аз да пусна стрим, такъв изненадващ. Утре има стрим на Meet. Да, twitch.tv /MeetRocks, значи това е пълно от 7 часа примерно. С хикс. От 8:30 MeetRocks с нуличка. Аз ще го пусна сега в чата. Ама не, вие ще го видите и във Facebook страницата на GP. В петък много хора стримат, вижте сайта на GP TV, там стримат. Абе, аз много голямо закриване направих, не ми давайте повече да правя закриване. Смисъл, ако ви липсваме, намерете ни в целият GPlay Team, стримаме всеки ден. Да. Седмицата, пълни лудници, сряда се събираме тук всички заедно и правим мега яки работи. Огромни благодарности, че бяхте с нас тази вечер. Живи и здрави и до другата сряда. Чао-чао.